Здравейте хора, аз съм Калян Попов, но въпреки че сега като качих видеото с Speed Edit в Five Nights Freddy's в Golden Full Time Freddy, искам да ви кажа нещо, че да се промена името на моя ми канал, да промени в моя ми YouTube канал, защото в предишните клипове ще се ка. Защото предишните клипове е казах, здравейте, аз съм Калян Попов, но въпреки че това е обикновено име на човек, защо ми се казва така, Калян Попов. И да. Въпреки че аз ще си промена името в канала си, канала ще ми се казва Марио Бони 2007. И да, утре ще си го промена, но да и хора, ако искате да ме последите в Instagram, обикновеното ми име ще бъде в Facebook, а не в YouTube, защото така. Защото ще се промена името да бъде ютубърско име. Да, хора. И ако ви харесало видеото, дайте палец нагоре. Ако не, дайте палец надолу. И да. И реших да направя този клип и чао!